Европейският фонд Солидарност отпуска близо 645 000 евро за възстановяване на щетите от наводнението в град Добрич, съобщи заместник-кметът Пламен Ганчев. Местната администрация е направила предложение за разпределението им в две направления. Те са ни основни приоритети, обясни Ганчев. Първият е възстановяване на общински инфраструктурни обекти. Това са пътища, площадни пространства и улици на стойност 456 233 евро. И вторият приоритет, това е превантивна инфраструктура. Включено е възстановяване на корекцията на река Добричка в участъка от околовръстен път за село Богдан до включване на притока на дере Сердика. Това е просто възстановяване на корекцията на коритото на река Добричка от мостък по околовръстния път до притока на дере Сердика. Тоест, тя е нарушена в много места, много голяма част от бетоновите елементи са нарушени. Нашия проект предвижда възстановяване, плюс възстановяване на моста по над река Добричка по улица Любен Каравелов. Очаква се държавата да одобри предложението и да започнат процедури. Фонд Солидарност отпуска и малко над 5000 евро на община Балчик. Припомняме, че общата сума на щетите от наводнението в Добричка област е над 45 милиона лева, като само за Добрич тя е над 26 милиона лева.